Hai, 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 hai
Няма нищо, няма нищо, организирайте тук. Ако бяхме виде третия върш, какво може да би има майонет? Да, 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 Ванка, стой тука, приятелю. Ванка, стой, бе. Абе, айде, бе, момчета, играйте, бе! Обърни, обърни, айде! Айде, бе, обърни! Мощи! Айде, бе, айде, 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 Хайде сега, връщай, връщай! Чи, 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 чи! А, вече не те от средата! Ама добре сега, кой е притенил? Ех, мамо, дела, ще губи митко и седат на форма, не така. Ами върни се, фане го! И защо не мисля за подсигуряване? Да, снима ли дуспата? Да. Я уна пари. Какие это? Страка, чувак. А, не, не. Я